Моите любимки, здравейте! Знаете ли какво разбрах сега? Повече няма да ям кускус. Защото това е бърз въглехидрат. Не е бавен. Аз трябва да ям бавни въглехидрати и тези, които са най-полезни за организма. Това са киноа, булгур, елда, ориз, ама такъв кафяв ориз. Такива въглехидрати трябва да ям. Задължително мазнини. При нормата, когато човек не тренира и не иска да отслабва, при нормата 1 грам на телесното тегло. Демек аз, ако съм 52 кг, 52 грама мазнини дневно трябва да ям. Това е чиста норма. Само за да поддържам организма си. Само организма ми да работи хубаво, добре, всичките органи да се разбирате. Това е само за поддръжка на организма. Хората, които тренират, трябва да ядат доста повече от нормата си. И в кускус няма фибри. Няма фибри. В зърнени култури има фибри. В овес трябва да ям задължително. Сега ще отидем в Lidl заедно и ще пазаруваме. Челото ми ето в такова състояние. Като че ли минава. Отивам сега в Lidl да напазаруваме. Значи за сега взех прясно плъшко филе от гърди, без кожа и кост. Царевица сладка, тук вода, трапезна сол и това е. Томатки, питнати, такива мекички, черни томатки, кивита. Има много фибри в кивита и много е полезно за червата. Авокадо, 2 броя. Ето такъв сорт, много е хубав. Много ми харесва. Моркови взех много. Искам на ситно ренде да ги направя като салатка и всеки ден да ям. Тази извара ми харесва 0,2%. На 100 грама има 12 грама белтък, който е супер. 2 банана, нямаше банани хубави, боровинки и грозде. И праскотки. Също така 3 броя. Намерих мекички праскотки. Биозърнени култури. Спелта, булгур, царевичен гриз, просо. Тук виждам кускус и булгур за 2,50. Така, булгура ще взема от тук. Спелта. Спелта много е богата на фибри, също така. Бавен въглехидрат. Лемец белен. Супер. Ориз. Опа, момичета. Какво се случва, момичета? Тук е някакви... Дайте да така да ви снимам. Вижте. Много яко. Да им привлекали внимание по някакъв начин тук. Ох. Какво да ви кажа, момичета? Нещо аз се таковах. се разсеях нещо. Някакви сладки дупети тук се разхождат и ме разсеят, момичета. Сушени фурми още ще се взема, когато ми се яде нещо сладко. Да го пия. Ой! Да го ям с чай. Нали кафето спрях. И съм в шок как успях да го спра, между другото. Вече 3 дни изобщо никакво кафе. Така, това също аз обичам. Сушени сливи без костилка. Да го правя като йогурт. Да добавям сливи и кисело мляко. Не знам, такива са ми вкусови предпочтения. Сушени кайсии. Да не прекаляваме с сушените кайсии. Орехи ми се едат също много. Шамфастък ми се еде много. Ама съм с брекети. Трябва да ги пазя. Има доста влакнини също. И белтъци. Още взех това. Чакайте да проверя дали има добавена мазнина. Доматен сос арабиата. Пикантен. Доматено пюре, маслиново масло. Добре. Чакайте.
И взех ето такива малки скарипки. 9 лева. Морски дарови са богати на протеин. Вълтат се. Супер. Аз се чудя за сладките картофки да си ги взема, или защото и те са бавни въглехидрати. Обаче сладките картофи, обичайните картофки са бързи. Момичета, тук е пълен хаос. Да ви се призная. Сега ще ви покажа какво започнах да приемам като добавки. Първо, сутринта, след закуска задължително, пия цинк. 2 седмици ще пия този цинк. Това е за кожата ми, защото имам обрив по челото ми. Спрях мляко, млечните неща, освен изварата. Изварата оставях. 0,2% извара, обезмаслена. Според мен нищо не е и ще я оставя. Няма как. Не мога без извара. В извара много има белтъци. След закуската, обяда, чесън. Чесън на хапчета. Но да, аз го взех преди няколко месеца, защото прочетох, че е полезно било, не знам защо. Пих една седмица някъде и забравих. Някак си викам... Но сега някой в Инстаграм също ми подсказа, че за кожата ми, нали, се боря с моят обрив. Виждате ли на челото ми обрив? И подсказаха, че мога да пробвам да пия и чесън на хапчета. Също така, след обедно пия витамин С с колаген, но искам да взема друг колаген. По-качествен, по-скъп, евентуално, нали. От DM този колаген взимам вече за втори път. И съм доволна като цяло. Колаген си е колаген. Но да, искам да пробвам и на друга марка. С витамин С, защото колагена се усвоява с витамин С. Без витамин С няма смисъл да се пие, че не се усвоява в организма без витамина С. Да, и аз направих такъв хак, че този витамин С е с вкус на грейпфрут и става като лимонада. И като добавям колагена, става такава сладичка напитка. И тук няма захар, ако не бъркам. Да, няма захар. Вечер, преди да заспя, задължително пия магнезий, защото аз тренирам. И спомага за поддържане на нормална, оптимална функция на нервите. Допринася за нормалното релаксиране на мускулите. И допринася за поддържане на нормален здравословен пулс. Момичето, който работеше там, как се казва, фармацевт, тя ми препоръча този магнезий и каза, че той бил много хубав, уникален. Цената му 42 лева. И после, като качиха в Инстаграм, едно момиче също каза, че е много доволна от този магнезий, че е бил брутален, че не знам защо. Тук голяма доза, 200 мг и така. Хубаво е. Ето, това са ми добавките. Имам Елдан. Трябва да я измия. 3 пъти. Много хубаво измивам. Би било по-добре да изчистя елдата, ама много ме мързи, защото понякога има някакви камъчета или някакви елдички, които не са се отворили, някакви такива неща. Но много ме мързи. Така че само ги измивам. Без дефицити, без да искам да кача, нали, мускулна маса. Без такива работи, просто за нормалната работа на организъма ни, ние трябва да ядеме 1 грам на килограмите ни. Сещате ли се? Например, аз ако съм 52, плюс-минус 50, минимум 60 супер грама протеин и мазнина. Задължително. Да са в нормите хормоните, червата, работата на органите ни. Просто да поддържаме, нали, организъма си, толкова трябва да ядеме. Вече, ако искаме да отслабваме, по-добре да намалявате въглехидрати. В смисъл да се откажете, не да се откажете, а да намалите въглехидрати. Отколкото да се отказвате от белтъци, от мъзнини и да оставите едни въглехидрати. Ако една жена ще спре да яде мъзнини,
Да, ще страдат хормоните, ще спре цикъла. Разбирате ли? Разбирате ли? Опа, момичета. Вижте как се оформя. Да, слушайте мене повече. Така. Окей. Сега хвърлям в тенджерени това. В пуешко месо има една такава жилка, неприятна, в филетото. Да, в гърдата има една жилка, доста неприятна, по-добре да я махате. Аз я махам и така нарязвам на парчетата, по-бързо да се приготви просто. Тук аз дори няма да се боря за това нещо. Изхвърлям. Ще ми потребва сега водичка. Добавям максимално рандомни специи. Нека да е червен пипер, черен пипер, панагюрска трапезна сол, такава. Прекалих. Ето така. Такива някакви сушени имам. Добавям. Сол малко. Интересно, аз прекалих ли? Горе-долу, 1:1. И изпращам във фурната. Така. 200 на 200 градуса. Искам да добавя това масло, гхи, за да има мазнина. Ето така. Разпределям. Такова. Тук обелях моркови. Много моркови. Ето тук ще тренирам ръцете. Ух! За какво ми е фитнес? Имам две такива пълни кутийки с нарендевани моркове. Аз забравях, аз нали исках елдата с този доматен сок, сос да направя. Много е хубав. Ама много е лютив, но много хубав. Не е много лютив, нормално. Запомнете. Заради спорта и заради белтъците не ми боли цикъла. Разбирате ли? Преди умирах от болка, никакви хапчета не са ми помагали. Пих 2 дни, сутрин, вечер, някакви обезболяващи, нищо не ми е помагало. Много беше тежко. Сега, познайте какво, никакви болки. Според мен заради това, че правя упражнения на корем, като мускулите са стегнати вътре, матката ми стегната също така и баланс с храненето, здравословното хранене, когато взимаш от продуктите всичките витамини, белтъци, също така много спомага. Наистина, момичета, ние много трябва да се пазим. Да се гледаме, да се пазим, защото на нас светът се държи. Да. Ние сме всичко. Ние сме наистина всичко. Ние даваме живот на този свят. Ясно ли е, момчета? Да. Оп. Аз много обичам жени. Наистина много обичам жени. И момчета също. На жени много ги обичам. Уважавам, защото аз съм жена и знам какви сме. Гениални. Наистина. Няма такова идеално и хубаво същество, освен жена на тази земя.
Няма. Аз с такава радост исках да ви покажа, че ми се получи манджата, но изгорях. Виждате ли кожата си? Защото ето така, по навик, хванах, исках да я преместя, да го преместя тенджера и изгорях кожата. Като цяло манджата се получи, нищо не ми изгоря, всичко е точно, всичко се приготви и много се радвам, че приготвях в тенджер направо. И сега ето така ще затворя и ще сложа в хладилника. И имам готов обяд, вечеря, ще ми е за няколко дни. Сега размесих и вижте каква красота, полезно, здравословно. Без пържене във фурната. Топа, много се радвам. Има и мазнини, и фибри, и белтъци, въглехидрати сложни. Супер! И ето такъв хаос се случва тук. Сега ще мия чинийки. Съдомиялна не работи. Мия чинии с ръце. Вече от няколко месеца не работи. И така. Сега ще измия чинии, ще изчисти, ще се легна към 11 след 11. И това е моето любимки. Утре ще тренирам. Сутринта ще работя. И това е. Прегръщам ви всичките. Благодаря, че догледахте до край. Пишете задължително, оставяйте коментари. Харесвайте това влогче. Ето така. И да, прегръщам ви. Чао, чао!